Кажете, имате сигурно изчисления за икономиката до момента? Изчисленията по принцип се базират. Изчисленията ние не можем да направим пряко изчисление. Това, което знаем като база е като информация, която се продава от превозвачите, които до този момент са декларирали, но това беше, мисля, че към вчерашна дата, около 10 милиона като загуби, но виждате, че всъщност вчера ескалира напрежението и съм сигурен, че от вчера числата са малко по-различни. Видяхме и наместа на министъра на транспорта господин Московски. Истината е, че ситуацията в Гърция, за да изчислим какво се случва, трябва да имаме някаква нормална логика, върху която да разсъждаваме. Ситуацията в Гърция е извън тази логика. Абсолютна абдикация от страна на държавата по отношение на това, което се случва от гръцката страна на границата. Отказ съответно на гръцките земеделци да контактуват със собственото си правителство и това е нещо, което мен като човек и още повече като част от българското правителство ме притеснява е това, че не виждаме нормален механизъм на диалог и не виждаме механизъм, по който и Европейския съюз, защото това трябва да стане, разбира се, през гръцкото правителство, което в момента къса нишката на диалога, да се намесим и да променим ситуацията. С действия блокада от една страна, блокада от другата, само ще нарастват загубите. Страхувам се, че те вече няма да бъдат само в бранша на логистиката и транспорта. Естествено ще има отражение върху други браншове на икономиката. Правителството нещо? Точно това се опитах да обясня и да го разсъждавам пред вас на глас, че към момента общо взето няма много варианти за полезен ход. Това, което като полезни ходове предприемаме, са едни деструктивни действия, които са отговор на деструктивните действия и поведение от страна на гръцките фермери. За да се получат нещата, трябва да има активен диалог, в който, пак повтарям, много важно, да не кажа основно място, трябва да предприеме и да участва гръцкото правителство, което към момента е пасивно и като че ли не го вълнува това, което се случва на нашата граница. Неколкократно и премиерът Борисов е давал сигнали и сега при посещението му на Вишеградската четворка, края на миналата седмица, сигурен съм, че и при следващото му съвсем скорошно ходене в Брюксел ще стане въпрос именно за това, но в крайна сметка диалогът с гръцкото правителство и на ниво Европейски съюз като че ли е малко по-труден. Вие търсили ли сте пряк контакт с вашия колега? Не, пряк контакт с моя хомолог в Министерски съвет на Гърция не съм търсил, а и няма смисъл, защото не той е отговорният. Първо трябва да се намеси министерство. Знаете, че всъщност това е отговор на едни реформи, които са непопулярни, но са задължителни заради оздравителния план за Гърция. Трябва да има активна намеса на Министерство на земеделието на Гърция и на второ място, да не кажа може би и на първо, не знам, говоря малко така повече като гражданин, отколкото като експертно мнение, намеса от страна на министъра на транспорта на Гърция, така както го правим ние. Виждате, че още взето сме впрегнали доста ресурс, включително и външно министерство на Гърция към този момент като че ли мълчи. Това е също ефект. Икономиката, за съжаление или за добро, е следствие, не първопричина на това, което се случва в момента на нашите граници. Жалби или съдебни процедури биха ли свършили работа на При всички положения ние ще правим в момента в Министерски съвет, в различните ведомства се прави оценка на това нещо. Вице-премиер Дончев каза, че ще потърсим абсолютно всякакви правни способи, включително и такива за финансово обезщетение за нанесените ни щети от тази блокада от гръцка страна. Естествено, че всеки от превозвачите има право да търси своето възмездие по правов ред, но това ще го направим и ние като държава, не само като физически. Премиерът не е ли търсил колегата си от Гърция? Трябва да говорите с премиера по този въпрос. Вие казахте, че ще направите и вие съдебни стъпки. Какви точно ще бъдат те? Ние имам предвид като българска, като държава на ниво Европейски съюз.